Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така днес от 16.00 съм нажива в Facebook страницата ми, където ще играем с Игор и отново може би ще ударим някой магазин, като ще правим обир или нещо подобно, не знам. Предстои да видим, ако ви се гледа, може да дойдете линк към Facebook страницата ми долу в описанието. А сега приятно гледане. Такава стая да Shadow няма, между. Добре, ще направя нова. Ето Shadow се казва. Нека си го монстър, ще го намеря. Бе, няма да вляза, ако го кръстиш монстър. Ето бе, бля, бля, бля. Монстър. Има я стая. Да, има я. Да. Имаме два детектива обаче, което е добре. Да бе, добре. Те повидят не знам, какво се случва. О, не сбиха се в началото. Аз знам. Защо се... Един се скри! Кой ме бие са? Отто се е скрил, той като не е съседа се крие. Не, и още един. Айде чао, хора се крие. Еми честит. Той един се откроява твърде брутално. Абе. Виждали ли сте стая? С кафяви тапети на бели точки. Ти виждал ли си? Не май. Да, някъде. Вече това, ама това е червено. Какво викаш? Еми, нещо е такова, ама само че това е. Кое е багъра? Петър. О боже, аз тук изядах някакви снаксове глупости. Тук някой още намери карта. Някой пищи! Някой умира. Кой от нас е някой? Някой умира, бе. Някой пичеше. Къде сте вие? Аз съм в гаража. Аз съм на втория етаж. Абе, а стотинките обаче сега не са се респаунали. Преди имаше стотинки, са няма. Някой, какво викаш, коце? Брат, някакъв просто си търчи из картата, бе, животно. Тук има двама. Аз съм. Да, намерих се седа. Знам какво е. Къде? Намерих се. Един от брейвовете се седа. Един от брейвовете се седа. Кой от тия? Абе не съм аз, бе. А. Ние всичките ли сме брейвове? Чакай, аз не съм къде. А, имам червен. Имам червен ключ. Какво правите, бе? Монстър, ела. Елата с мене, имам червен ключ. Я, паси, мога ли се поберем двамата в града? Не знам. Чакай. А, изкарваме. А, кой се качил там горе? Не знам, търсим... What? Как се качил там? Чакай. Това е готино. И от тук и... Няма на къде повече. Това е тъпото. Аз съм бе човек. А! Намери ключ, намери ключ. Тука горе има ключ. Син. Добре, супер. Взем го, взем го. Кое го пътя, бе? О, сега и къде си? Аз отивам към спауна да взема това, да го вкарам ключа. Добре. Не бе, чакай, не затваряй, бе, не мога да стане тук. Къде си, бе? О, аз съм на спауна в там. Карта за третия етаж, перфектно. Не, пусти го! Помощ! Къде изчезна? Къде си? Как си на втори етаж? Помощ! Бягам на долу! Как си на втори етаж? Ми идвай на спауна! Его, черното! А това не си ти! Аз да знам, че вътре е това, брак! Шнай! Шнай! Къде се? Идвам на бой! Отключвам... Отключвам нещо тук. What? О, не! О, не! Когато се хванах сам в капара си, брат, защо? Махай се от тук, не ме издавай, коце! Няма да се знам с попо. Чакай. Ма махни се! Чакай. Мале, как се стреснах! Един ми се опорник просто избяга. Няма.
Това ме пропусна. Се махам. Абе Васил, как бие толкова демидж? Yes! Оце! Айде! Оце, къде си? Той ли умря, ба малко? Целувки. Кой остана? Коцата, са кемпи някъде. Коце, в кой гардероб си се скрил? Аз дори не знам къде е базата на съседа тук. Това какво е? А, ето я къщата! Опа! Коце! Коце! Коце, кренето в която няма да ти помогне. Това което ще направи, просто да му затваря вратите. О, откъде ще дойде въпрос? Коце! Коце! Айде, ла тука! Айде! Айде! Удри! Така, айде сега всички заедно! Okay. Да не ви пердаша! След мен! Който се отдали... Да, съм най-отпред брейва. Изимам паричките, разбира се. Ти си то... Няма ми пипаш парите, брат, аз ще отпрем. Пари! Клют, карта. Паричка. Още една карта. Кой се отдели? Абе, не се отделяйте, бе! Чакайте, тука има ключ. Тука има ключ. Чакай. Карта. Тук няма нищо. Карта, ама то само първи лево карти. Монстър е. Къде? Бра, даре бе, почакай, какво прави тука бе? Махни се от тука, какво малко е поклета бе. Това садна. Не ми се играе. Айде. Добре, поне разбрахме кой е. Ето го. В главната стая. Да. Аз да мерих един! Къде сте? Къде ме биете по дяволите? Къде го бият? Къде те бият? Ако ходите да ме убиете, вие ще ме убиете и какво ще спечелите от това? Какво спечелите като ме убихте? Изгубихте си скапаното време. Еми нека го губят, аз търся ключове. Опа. Оп, идеално. Така. Какви ключове ни трябват? А, не знам, но виждам един ключ и мисля, че знам това къде. Дайте да стоим заедно обаче! Ама сме не. Да, стойте заедно, ама аз като съм съседа ми стойте заедно. Чакай, това е въстето или куцака? Аз съм към центъра. В центъра съм, ето ме. А, ето ме. Така, три сини още и един червен. Айде. Монстре, мога да убиеш котото, той кемпи. Като е решил да кемпи, поне да го издам. Значи виждам ето такива тапети, като е това. Чакай. Стой, трябва да отключиме тази врата, много е важно. Да. Оп. Ела! Фокс! Назам. Ей, тук има такива цветни тапети. А, да, верно. Ама не ги виждам тях в мен. Втори левел карта. Тук няма нищо. Това умря. Нагоре, Фокс, ела. Виждам тапети като ето това тук пред мен. Значи трябва да е някъде тук, може би ето тази стая? А, не, тук не е. А, махна се, вече не го виждам, взели сме това. Стой, не се знае дали сме го взели. Разгледай тук. Това какво е? Трети карта, трети карта, трети. Ключ! Вземи трети картата, вземи трети картата. Ето я, върни се! Айде бе брат, ето ме! Вземи трети карта! Ето тук има трети карта, вземи я! Ела! Отивам да отключа това. Не, ела с мен! Окей. Така, отключвам тази и другата ще видиш къде ще е. Прегледай всичко обаче. Така. На нас какви ключове ни трябваха, аз забравих. Май сини и червен, не съм сигурен. Аз имам жълт, за какво ме е този жълт тогава? Ама не се знае, може и да е жълт, в мен се случва. Стой, претърси, тук имам много шкапове. Монстра ни гледаше, чу го.
Няма нищо. Гарга има. Насам. Таричка какво? А, да, таричка сменяш. Качи се. Празно. Нищо. Нещо след, ключ! Червен! С два червени, с червени жълцам. Окей, да отидем ли да проверим? Ела! Не, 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 ще търсим още ключове. Седеме. Окей. Отиваме за ключове. Нагоре, нагоре. Да, да, давай, качвай се нагоре, нагоре. На снимката ми мога да видя решетка и шкафа. Качваме се на последния етаж, давай. Окей. Добре, давай сега надолу. Айде, отиваме. Аре, тия човек. Това не ми трябва. О, ето, чакай, това не показва ли последния? Не знам. Чувам стъпки! Стой! Това а, ето го! Ето това, ето е това тука! Кое бе? А, той е! Падна! Падна! Той е бил предмет! Твар! Така, стой! Фоксмен! А, къде отиде? Така, ела! Давай натам! Ела, това ще го отключим за. Мале, тази твар как ни дебне! Така няма нищо. Гарга! Под нас! Тука ли си, Фокс? Ох, изкарам я къла. Стотинка. О, това тук е. О, карт! Ключ! Какъв? Ключ! Син! Йес, още един ни трябва! Така, стой сам! Не, чакай, не беше това последна? Не, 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 два сини ни трябват. Изчакай! Чувам го! И аз го чувам. Ето го! Препи се! Стой! Ела! Ела! Аз още имам трети лево карта. Да, да, знам! И аз имам, стой! Внимавай, някъде тук е! Стой! Ела насам! Ето го, ето го, ето го! Ето е кашон! Затвори го! Ела насам! Не бери, влизай бе! Стара на нещо! Мръдна! Штайгата! Изпутах си това! Не ли штайгата? Не съм. Не ли тя штайга бе? Ела насам, ела! Ела, Фокс! Айде. Чакай. Ела тук. Ето го! Едно кашонче до штайга да беше. Или нещо такова. Не, не, влизай, влизай! Няма, няма. Ела! Затвори ме. Ела, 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 ела! Штайгата. Стой, гледай са, пази се. Така. Чакай. Виждам подобни тапети на това, ама е прекалено празна стата. Стой. Тука винаги има. Е в това. Стой, не, заклещи ме! Така, няма. А, така, няма. Добре, стой! Излизаме! Къде сте? Ела! Насам! Излязал си от стаята явно. Насам, да, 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 излязал е. Не мога да стои в тази стая. Щеш да е хубаво, ако му имахме гледната точка, ма той не записва. Штракни! Давай на... Бързо чуваме 7 минути, нагоре! Това някъде ни следва... А не, ето го тук! Не бе, не бе, остави го, нямаме време, нямаме време, остави го! Остави го, нямаме време, бързо! Давай газ! Аз вземам под защита. Чак, ела насам! Брат, приемай монстър с телепорт, това прави някакви чудеса тук. Бързо, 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 бързо. Стой! О, чули? Карта. Насам! Тия рафтове? Давай, готови имаме го! То се превърна в нещо! Не, това е жълт ключ. Не бе, не е жълт! Не бе, жълт е, виж.
А, то де ти си... Оф, ама то не ни трябва, бе. Аз не мога да се върна на спона, аз не знам как тука. Ей, късонце беше! Добре, веднъж се измъкнах и веднъж избих всички. Нямаше как да стане по-добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!